Християнската приказка за Димитра и светлината в сърцето. Имало едно време в подножието на висока планина едно малко селце, където хората живеели бедно, но вярвали в Бога. В това селце живеела девойка на име Димитра, тиха, смирена и добра, макар животът й да бил тежък като зимен камък. Родителите й били починали рано, а тя служила при богати хора, които рядко й казвали добра дума. Но Димитра никога не роптаела. Всяка сутрин преди работа се кръстела и шепнела: Господи, прости мене грешната. Една вечер, на връщане от чешмата, тя видяла старец, паднал край пътя. Дрехите му били скъсани, а очите пълни с тиха болка. Макар да била уморена и гладна, Димитра оставила стомната, помогнала му да се изправи и му дала последния си зълък хляб. Старецът я погледнал дълбоко и рекал: Малко имаш, дъще, но много даваш. Запомни, Бог вижда сърцето. Щом изрекал това, той изчезнал, сякаш бил утринна мъгла. От този ден в живота на Димитра започнали изпитания. Хората я обвинявали несправедливо, пращали я на най-тежката работа, а понякога дори я гонели с обиди. Но тя мълчала и се молела. Една нощ, когато плачела тихо, небето се осветило и тя сънувала същия старец. Той държал светилник и казал: Злото не побеждава с омраза, а с любов. Който носи светлина в сърцето си, никога не е сам. На сутринта селото било сполетяно от беда, реката преляла и застрашила домовете. Докато другите се карали и обвинявали, Димитра първа започнала да помага. Спасявала деца, хранила гладни, утешавала отчаяни. Тогава хората видели, че в нея има нещо повече от бедност. Има вяра. С времето селото се възстановило, а хората започнали да се променят. Те търсили съвета на Димитра, защото думите й носели мир. Накрая тя станала уважавана не заради богатство, а заради чистото си сърце. А старецът? Хората казват, че това бил пратеник Божий, изпратен да изпита човешката любов. Ука. Бог не гледа колко имаш, а колко даваш. Който търпи със смирение и обича без корист, носи Божията светлина.